Pro Gamer HD. Той е видеоклип, ще ви покажа един сървър. Сървъра е нов на мой един приятел. Казва се Али, и на другия ми приятел Георги. Той сървър е много уникален. Направо. За сега няма много неща. Има варпове. Има варп Edge, End, Event, Food, Info, Jail има. Jail, го знаете, затвор. Jump има, Nether има, Plane има, PvP, Sprint, Survival, Survival 1 и Villager има. Има и Kit. За сега Kit то си има, ама то после ще го правят. В момента какво да я покажа, но е уникален. Ето ще ви покажа IP-то. IP-то го. Ето IP-то. IP-то е pvpbulgaria.myserver.gc. Ако от тук ви показвам, но после ще го сложа там на коментарите. Сървър е направен от Server Pro. Там и аз си правя сървър, но тия бъкове много рядко ми става. Сега нощи. Аз имам айрон неща за сега, защото ще стана ютубър. При максимум хора става евент. Майка ти шиба. За сега това. Вижте, много дървет да има. В момента я говоря с хостера. Казва се Серхат, мамичката ти. В Майнкрафт, но се казва Али. Георги го няма още, но и той ще се присъедини към нас. За сега тук си играя на сервера. Сега ще ви покажа варповете. Ето първо варп. Я да видим какви варпове. Варп ек. Първо там влизаме. И ето. Тук е варп ек. За сега това, но после другото ще направим. И затова не се бойте. Другото варп енд. Ето и варпа енд. Тук е края. Вижте. Както знаете има. Тук Herobrine има. Я да видим на някой да се закача. Мамичката е. Мамичката ви да е. Ота. Ой, шет. Чакайте. Ендерман са билите. Варп. Как беше казвал ви? Варп енд, да. Забравих, че братко, тие с какви чудовища са ви? Я да е от тук да са бя. Сега във варп евент. Опа, сори. Моята грешка. Ето сега и пристигнахме и в варп евент. Ето както виждате. Варп евент. При мен е малко бъгва. Както виждате, много е удобно. За доста хора стига. Ето там горе са честовете. Тук има, но тук са поставили регион. Затова не можем сега. Чакайте да си сложа бронята, че... Опа, сори, обърках железния шлем. Аз така ги слагам, че така ми е по-удобно. Ми е готово и храната тук да не забравим. Сега във варп food. Аз с голямо ще го напиша. Ето и варпа food. Както виждате,
Ето са и прасетата. Тук може пак да се качите горе. Ето, вижте. Умрай. Ето така се килват. Вие знаете как да килвате. Но този сервер е много хубав. Аз ще видя колко време е станало. 5 минути. Не е много. Значи така да оставим. Варп вот видяхте. Като ви казах варп. Варп джъмп. Варп джейл. Ето го джейла. Отгоре има лава. Както и тук. Който иска го джейлваме. Тук само може да се види с гостите. Отгоре сложихме лава, за да е по-хубаво. Кой знае какво стана сега. Да иде. Пъгнаме. Там моите приятели си говорят. Сега варпа джъмп. Ето го и варпа джъмп. Джъмпа не е готов. Моите приятели си говорят. Сега джъмпа още не е готов. Както виждате, там има слайм блок. Ето, ако не вярвате и сега и до там ще стигне. Но с слайм блоковете не съм много добър. И от някъде капят вода. Ето го и слайм блока. За сега. Сега. И джампа го видяхте. Варп. Недър. Ето и го варп. Чакайте, че ме бъгва. Ето го и недъра. Варп недър. Тук, както знаете, има пик зомбита. Аз най-много ги мразя, както и ендермана. И за сега това вижте нагоре. Само да не ми изидези. Само да не започнат да ма атакуват. Сега да отидем и на варп плейн. Аз там не съм отивал. Но сега ще отидем. Варп плейн. Ето, както виждате, варп плейн. Ето тук нагоре се качваме. Тук малко зле е станало. Нищо. Ето PvP България. Там съседа. Ето го хеликоптеране. Както виждате. Сега ето надолу, тук надолу се слиза. Ето, както виждате и отзади. Ето го е моя приятел. Али. Сега от тук надолу няма. Тук е празно, но и там ще го правим. Сега отиваме в Warp PvP. Ето го и Warp PvP. Вижте Warp PvP. Тук има дупки, лава има и различни неща. За сега ето тук има ендер честове и те са готови. Там има ендер честове, тук е направен. Но по-напред ще направим и други. Warp Sprint. Сега и Warp Sprint. Спринтът е затворен, защото там няма в момента евент. В евент се отваря. Чакайте, но аз нещо ще поискам от моя братчет. И за днеска толкова. Чао, чао!